Здравей, Крис! Аз съм Ендера ТВ, здравейте и на другите. Това е видеото, което ти обещах. Сега виждаш тъмен екран, но сега ще заради Майнкрафта. Версията ти, която играе, също е като моята. 1.11. Бях ти обещал... момент, че ви направо звука ми е... What the fuck. Да, обещах ти да ти направя клипче с как да си направиш къща. Как да се научиш да строиш. Ще ти направя и къща. Значи първо сега ще направя една така старомодничка, а пък в другият епизод за теб ще бъде с модерна къща. Нека да се превключа само на креатив, да се направя един свят, да намерим една поляна, да взема кои материали ще ти трябват. Тази къща е доста лесничка, обаче дали ще запомниш всичко, като започна да ти обяснявам кой блок къде се слага, тилнуи. Така спалнаме. Ето тук до саваната. Ето една полянка. Найс. Точно казах за една полянка. Ето полянка. Така. Сега ще ти кажа кои материали ти трябват. Така, взимаш първо Cobblestone, който е калдръм. После взимаш откъде е това дърво, бе? Мога намеря това дърво. Ето го. Спрус дърво. Такова обикновено дърво. Взимаш също така от това също дърво, спрус дървото. Така. Трябва ти една врата, също трябва да е такава. Ето, започвам с строежа. Първо правиш ето така. Няколко блока. Всъщност, в момента аз знам между другото колко блока е. Сега ще ги проброя. Момент сега. Да направим първо това. Чайте малко сега тук. Оп, тук лека грешка. Сори. Тук направих лека грешка. Трябва да е точно така. Така. Я да видим сега. Значи правиш това 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 блока. Правиш 9 блока така. Тук, за да го такуваш, ти трябват 1, 2, 3, 4 блока. Тук чупиш едно така. Чупиш така. Това го запълваш с така, с обикновеното дърво, пода. Тая къщичка е така е малка, но обаче доста е хубава. Да си направиш някаква такава къща. Поне. После правиш ето така това дърво. След това ето тук. Верно е. Верно, че леко съм тук. Извиняй. Че малко съм объркал това. Това трябваше още един блок. Значи не 9, а 10 блока. Така. Опа. Кое дърво слагам аз? Така, оправихме грешката. Трябва от двете страни да направиш от тези. Точно така трябва да направиш. Така. После някъде ето тук трябва да направиш още един път така. От другата му страна също да направиш така. Така, следващата стъпка е вземи си Cobblestone стълби. Слагаш една така. После ето от това дърво правиш ето така. Запълваш ето тези неща. Тук всъщност има прозорец, така че тук прозореца ще го направим. Обаче ще трябва такова. Взимаш ето от тези стълби спрус. Взимаш от ето това стъкло. Тук обаче правиш ето така. След което тук слагаш един блок така. Правиш... Опа. Слагаш тази стълба така наобратно и така слагаш стъклото, за да стане още по-хубаво. Така. Да, следващото е... Тук слагаш ето тази врата. После слагаш две от тези ето така.
Може да се сложиш така два торча. Ето така. Опа. Тук, точно тук някъде, да, точно тук. Взимаш от този блок. Как се казва, що е блок? Да, точно този блок. След това, този блок го слагаш тъй. Нали? После му правиш така от тези стълби така на обратната. После си избираш някакво цветенце. Така, това е една декорация, така. За да стане по-красиво. Аз, например, не искам да се сложа... Чакай, те са нагоре цветята. Аз, например, не искам да се сложа... Чакай, цветята къде са, да фак? Момент. What? Къде са цветята, бе? Те бяха в декорации, бе. Аз какво правя, аз? Първо не искам да се сложа това. Оп, то материал ми трябва. Слагам го така, за да стане още по-хубаво. Трябва, че ето това дървена подова врата. Така. Слагаш ето така, правиш така. После, следващото е ето тук, точно. Правиш така. Оп, правиш така, така. Стълбите. Тук трябва малко да дигна тези. Сега ще ги... Опа. Сега ще ги дигнем. Така. Надявам се тази къща да ти харесва. Не знам как се получава. Кажи ми ти. Тук слагаш пак така стълбите по същия начин. После слагаш двете стъкла. Ето така. Аз ти казах между другото това за Майнкрафта, че може да се направиш като компютър, да знаеш. Аз ти го казах. Тук пак по същия начин правиш същото. Както и в другата страна. Така. Опа. Малко грешки може да направиш, но ти пак ще се поправиш. Както аз се направих няколко грешки. Тук също правиш ето така. Покрива малко ще го направим. Даже сега ще го направя. Даже сега ще го направя. Покрива е лесна работа. Покрива правиш така. Опа, какво направих, бе? Помисля, че някакъв блок сложих. Правиш ето така. Опа. Така. После правиш ето така. Не бе. Аз забравих още нещо, бе. Чакай сега. Чакай сега. Забравих още нещо да добавя. Правиш ето тези дънери. Правиш този дънер ето така легнал. Ето така цялата къща я отграждаш. С така легнал. Забравих, че това първо трябваше преди да направя покрива. Така. После следващата стъпка правиш ето така. Тези двете. Точно така. Правиш ето тези така. За да стане още по-хубаво. Така. Следващата стъпка е започваш да нареждаш ето тези ето така. Виж колко красиво става. Къщата става идеална. Не знам дали ти хареса, наистина кажи ми. Защото това видео е специално за теб. Ако и другите го гледат, лайк и сабскрайб, както винаги. Мерси много за 128 съба. Кефа са. Не очаквах. Аз между другото преди 3 дена имах 104 абонати. Сега са 128 абонати. За 129 абонати. Много мерси. Така, следващото правиш ето така. Правиш ето така от двете страни, за да може да продължиш тавана. Да може да продължиш тези стълби нагоре. Ще видиш как ще се получи всичко. Така. Сега нареждаш стълбите така. Ти беше казал на стрима си, че играл си Майнкрафт 4 години и не си научил още да правиш къщи. Но спокойно, аз съм човека. Аз ще те науча. Така че, каквото искаш ме питай, каквото искаш каквото не можеш да направиш, кажи го на мене. Аз ако мога ще направя клип. Така, ето покрива е готов. Тук слагаш ето тези така.
е така, за да стане по-яко. А тук тези, ето това сега се чуеш това как да го оправя. Ето така, може да го оправиш. Да е малко по-така декоративно. Сега ще покажа вътрешността на къщата. Оп, момент, забравих още нещо, извиняй. Ето така направи на къщата от тези страни. Е така да е по-готина. И от тук направи ето така. Така. Нека да влезем в къщата сега. Сега. Тук обаче с какъвто цвят сега легло. На тебе аз видях, че имаше ето такова легло. Оп. Извиняй. Просто малко такова. Сори. Тук взимаш два съндъка. Ще покажа как да си направиш къщата по-точно отвътре. Тук тези ги чупиш ето така. Тук слагаш често тей. Долния сега се чуеш как ще го отвориш, като то не може да го отвориш така. Просто чупиш ето така. Това долното ще го запуша обаче с такова дърво, за съжаление. После, ето тук горе правиш, правиш ето така. Честовете. Надявам се батерията ми да издържи за това видео. То е кратко такова. Така. Тук така си имаш и горе съндъци. Да може да се отваряш, ако искаш. Така. Тук слагаш по една факла, за да е светло. После взимаш ето от този фърнес, т.е. печката. Но аз повече обичам да ги говоря на английски. Слагаш така 3 печки ето така и от другата страна правиш същото. После, ето тук ти трябва крафтинг дейбъл. Крафтинг дейбъл е ето тук. После се взимаш от това. Как се казваш това, бе? Чакай, къде е то, бе? Това дето се правят полшенки. Може би се сещаш какво е. Аз не мога му кажа сега по-точно името. Абе, то къде? Ето го. Станция за отваря. Аха. Станция за отваря, окей. Слагаш си едно така да си имаш за полшенки. Ето тук слагаш ето така. За да стане по-яко. И тук може да се сложиш една трапдор. Е така вратичка. Опа, аз как сложиш тази врата, бе? Чакай малко са. Сега ще ядем как се отвори са. О, не. Чакай. Чакай, какво направих са? Ага, ето стана вратата. Да, после, след това, ако искаш сега някъде да си сложиш, примерно, един Ender Chest. Ender Chest, между другото, ми е любим. Кеф ма. Може да си го сложиш. Къде може да си го сложиш? Може да си го сложиш ей така. Не, всъщност, ей така го сложи. Не. Имаш някакво място за този Ender Chest. Един така. Оп, извиняй. Чай са. Това дали? Да, ето им долния може да се отвори, може да сложиш така два Ender Chest-а. И да, това беше от това видео. Надявам се къщата да ти хареса. Ако е така, ще ти благодаря много. Ето това е къщата. Съжалявам, че се забавих малко с клипа. Но да, това ще е всичко. Така че, чао!